че днес трябва да приустува в училището. Да. Добре, дори да сте халаса. Между другото, имам една нова пижама от Париж. Една за пътувах ти вечетър. Не знам дали сте я виждала, ще ти я покажа по-късно. Добре. Това са няколко дни, просто ще си вземат много моя халат. Хайде да Искаш да кажеш, ще облечеш. Да. Може. Хайде, скъпи, време за сън. Да. Хайде, за клас, преди. Така. Трябва да ти кажа нещо. Какво? Александър наркоман ти е продавал в училището. Да, бе. Елай, ще ти покажа, хайде. Добре, да. Сега ще ти покажа, че Александър е наркоман. Няма го. Не може Да, да го. наистина е наркоман. Това да. Нещо се е случило, не мога да повярвам, наистина. Не мога да бъда убедена, че ги видях. Да, бе, да. Къде ги ако искаш, но снимали за мъчон. Я чакай малко. Какво е това тук? Не знам. Да. Не знаеш, а? Шегуваш се. Мислиш да ще бият за гадости? Ти ги пиеш. И ти. Добре, изпила си две и се ти е останал. Ей, това е тук. Тя те мрази. Това. Каза, че го прави само за да ме дразни. За това те обича. Да, бе. Да, книга, от който го направи това, вече нищо няма да ти вярва. Чао! Не, чакай, Даниел, не беше така. Така беше. Даниел. Звъни на вибрация. Ей, сега се искам. Чакай, дай се искам. Остави Остави ме! Няма да си наш. Остави ме, Даниелито е! Остави ме! Хайде, казвай. Да. Едно. Тихо. Не. Тихо. Медали ли, Александра? Даниел, къде си? Тук Майя е истерична и те търси. Да, търсите. Сега и тя такова гадже, а не аз. Представям си, толкова е смешно. Да. Добре, добре. Оправите ли вече да се на празника? Окей. Сега ще... Какво казвате? Какво е това тук? Приключихме разговора си. Добре, сега. Александра, нямаш ли такова за свирене, а не да свирим с пръстите? Къде да минути? 10 минути си говорихме, какво толкова? Ревнува! Приятно като си много ревнува, защо така? Кажи ли, че трябва да се примирите, Даниел, вече не. Сядай. Не е ли носи света? Море. Стига, можеш да се покараем. И ти да видиш ли какво? Остави ме, Даниел, не съм в настроение, после ще се видим. Край, това е. Без нея ще се прави. Няма да бея с нея, няма да говоря с нея и няма да ми бъде моя приятелка. Красиво е, свободно да слизиш. Едно, две, три. Вода стара камина, до ней Дунава пие, тя се красия оляха, на зима пане родино, мила родино.
Защо ме спираш? Това е нашия химн. И се бунтувам. Ще изпея. Хайде. Айде го добра. Когато аз се забавлявам, някой друг може да весявам. Да, не веселаш. И се бунтуваме, несправедливостите наказваме. И се бунтуваме, дори живота си да рискуваме. И се бунтуваме, и така живота си показваме. И се бунтуваме, и не се шегуваме. И сега не сама. И сега не сама. Ами започвай! И се бунтувам към риска, съм като престрастена и никак не съм уморена. И пак търпя едва своето наказание, за това нямам оправдание. Но, две, три, и се бунтуваме. Хайде, Бустите наказваме и се бунтуваме. Дори живота си да рискуваме. И се бунтуваме. Дори живота си да рискуваме. И се бунтуваме. И така живота си пазиме. И се бунтуваме. И не се шегуваме. Ние всички сме различни. Може би това ни пречи да сме лични. Като рок-н-рол! Аз обичам метала. Какво ти пречи? край, няма да се разли, около сме. Какво ти става? Я по-кротко. Я по-кротко, пете се различи. Погледни, да ти покажа. Дай наистина не, подях тази... Виж какви съобщения ми праща Даниел. Виж, погледни. Махне се! Погледни едно сърце тук и едно лиценце. Махни се! Нали искаш да сме приятелки? Защо не искаш? Приятелките всичко се споделят. Искам и аз да споделя моите неща с Даниел. дразниш. Така ли? Не го знае, благодаря, че ми го казвам. Тупка. И ще се надявам да не минеш. Сега да се теглим сега по купенка да знам. Как го владиш? Слагам се хубаво, че го искаш ли? Не. Само да ти кажа, че полицията е пред училище. Какво? Какво? Сигурна ли си? Разбира се. Ти какво си мислиш? Че нямаше да те издава? Ти си голяма клюкарка. Не си, нямаше да представя колко голяма. Готова съм всичко да те изложа в това училище. Боже мой, Може да ти се избръчкала да си се знали колко. Оправи се, мила. Изглеждаш Аз мога да бъда всяко едно училище, което видя ти. А ти какво? Ай, изчезвай, че имам работа. Добре, това мога да се кажа, полиция да те вика. Отзвъня и казват, Александър да дойде. Да дойде се повикам. Кажи им, че ме няма. Не мога. Чао. Оградили са цялата сграда, мила. Не може да изгледаш. Хайде, дигни, дигни! Ало, имаме проблеми. Полицията е отвън и трябва да отида да видя какво иска. Сигурно онази тапачка ги е извикала. Писна от тази клюкарка. Иде ми направо да я натрия носа. Нямаш представа колко се радвам, че я отмъкнах гаджета под носа. Мисля се да направя нещо друго. За да спре вече да се бърка там, където не е работа. Добре, ще отида да видя какво искат. Добре, окей. Добре, тази вечер ми донеси стоката, която трябва да продам. Добре. Чакам те тази вечер. Не е повече от 4 бутилки. Мисля, че ще стигна. Имам тук учени, които трябва да изхвърля, които консумират хората, парите ще ти дам по-късно. Окей. Ще ти ги дам по-късно. Даниел, трябва да ти кажа нещо. Свързвам с Майя.
Майя, нашата Майя, Даниел, нашата съученичка, ще я изгубим тя много пие. Иззема наркотици. Не мога да повярвам, че се разстроих така, но ми е тъжно, защото толкова младо момиче, толкова жизнено се трови така. Даниел, тя е! Давай на нас! Иска и ние да сме като нея. Мисля, че трябва да я вкараме в клиника. Клиника? Я се оправи. Ето виж, пак е взела нещо. Мила, трябва да ти обясня нещо. Майя, ще те вкараме в клиника. Няма да кажа, ясно ли бе? Да кажа да разбереш, Даниел, че тя е лошата. Ще ме молиш на колене.